Ще ви разкажем за един друг тип мъже, онези, които се не винаги могат, примерно, да парадират с страшни мускули и с това, че може да ти изтегли, собственоръчно може да ти изтегли колата, ако някъде е закъсала. И както всички жени знаем, от време на време позабравяме да сипеме гориво, бензин, дизел, нали? Ние забравяме, кое е по-важно. И той може да дойде и просто е така леко да я дръпне колата, но тези, които с това не могат да блеснат във вашите очи, има място, където да се научат как да го правят. Вече има курсове, ускорени при това. Бързо, в кратки срокове да научиш полезните свалки. Момчетата се учат вече на това изкуство да съблазняват. Едно време, пак ще се върнем към миналото, имаше глароси. Хора, които бяха природно интелигентни да свалят по плажа най-различни чехкини, шведки, германки, рускини и така нататък. Спасителя на трети пост. Романтика. Вижте сега какво се случва в тези курсове по съблазняване. Колко пъти ви се е случвало да видите човек, който ви привлича, но просто да ви подмине? Да спреш непознат на улицата и да успееш да се запознаеш с него, звучи невъзможно. Затова в подлеза на Софийския университет поканихме професионалистите, за да ни покажат как се прави. Като видиш красиво момиче, искаш да изразиш намеренията си към нея и да се получи някаква комуникация, да размените контакти, да се видите пак, искаш да я опознаеш повече. Просто отиваш и го казваш и действаш. Да отиваш и да си искаш това, което ти харесва всъщност. Това е мъжкото поведение. Но ако си мислите, че тези момчета свалят момичета само за забавление, това изобщо не е така. В ежедневието се сблъскваме с изключително много и много хора и постоянно минават такива непознати. И в случай, когато мина някоя готина жена, може тя да се окаже, примерно, следващото ми гадже, сериозна връзка, може да се ожена за нея, примерно, може тя да е майка на децата ми и така. За да я намериш нея, първо трябва ти да станеш мъжа на своите мечти, за да намериш жената на твоите мечти. Трябва да се развиваш във всеки един момент. С успешна свалка можеш да намериш и любовта на живота си. Най-добрият съвет, който дават специалистите е просто да бъдем естествени. Няма правила за успешен флирт, но има основни насоки, които Иво и Боян могат да ви дадат. Аз направо мога да разбия целият процес по съблазняване на 3 основни компонента. Те са чувство за хумор, сексуалност и любопитство. Хуморът сваля напрежението и показва, че си приятелски настроен. Просто виждам как минаваш покрай мен и не знам защо краката ми тръгнаха към теб и искам да дойда да се да. Супер смешно ти звучи и аз самия да мога да повярвам. Любопитството ще те доближи до обекта на желанията. Сексуалността съблазнява жената и разкрива истинските намерения. Ето как можеш да покажеш този интерес. Просто те видях как ходиш, как минаваш покрай мене и се видя супер секси, не знам, просто нещо се събуди в мен, иска да дойда да ти го кажа, евентуално да се запознава с тебе. Кристина, приятно ми е. Здравей, Криси, аз съм Иво. Друг съвет, който дават професионалистите, е да не се използват заучени фрази. Идеята на това, което ние правим, е да се отличаваш от тълпата, от масата. Дори само едно здрасти, харесваш ми, би имало по-голям ефект от заучените сложни фрази. Петко е един от преминалите успешно курса. И ако си мислите, че няма големи шансове, то вижте това. Здравейте! Чакам един приятел и ми стана много скучно. Петко се казва. Много сте готини и реших се заговоря с вас, защото щеш да ме ядете, просто е така ви подмина, без да си кажем нищо. Двете момичета не само седнаха, а не спряха да си говорят с Петко за доста повече от 5 минути. Тогава решихме да развалим изненадата. Здравейте, с какво ви впечатли Петко сега в това запознаване? Не знам. Тя искаше да се говорим с него. Добре, значи ти си била впечатлена. Какво беше причината? Стори ми се познат и реших да видя дали наистина го познавам или не. И все пак бяхте тръгнали на някъде, но решихте да останете и да си говорите. Той каза само 5 минутки и ние решихме, че няма никакъв проблем. Добре, след като разбра, че всъщност не се познавате. Да. И какво? Все пак остана. Аз по принцип смятах да си тръгна. Всеки момент. Но Диди не просто не си тръгна, а след разговора продължи разходката с Петко. Хвалянето на жени за познаването е само върха на айсберга, отдолу стои съвсем нов човек, който е
по-готин иска да покаже на света, че е по-готин, че може да бъде в себе си, че може да забавлява навсякъде. И аз не виждам нищо лошо в това готни хора да искат да запознават с други готни хора. Това е много хубаво. И това е, така че за мен е правила няма. Сега трябва да ни демонстрираш как го правиш ти. Добре, за мен ще бъде удоволствие. What are you doing here? I'm waiting for my friends. I'm in Erasmus. Erasmus students? Yeah. So what are you studying? Psychology. Разбира се, отказът е неизменна част, но всеки трябва да е достатъчно уверен в себе си и да продължи, докато не достигне до успех. Колкото и лесно да изглежда, от професионалистите, включилите се в обучението, трябва да преминат през много изпитания, докато намерят своя стил и станат наистина добри в това. А целта е една – да се запознаеш с момичето на живота си.